това, което прави впечатление за политическа партия Български демократичен център, че тя разширява структурите си и ние се появихме в общини, в които до момента не сме имали структури. Това са Русе, Силистра, Разград, Монтана, Берковица, Сливница, Костенец, Копривщица, Симитли и други. На повече от тези места имаме много по-голям брой общински съветници. В Русе имаме двама, в Плевен 4, Перник 7, община Самоков 5. Увеличение и броя на представителите на политическа партия Български демократичен център в отделните кметства. Дадохме шанс на младите хора в тази кампания. Прави впечатление, че общинските съветници, които са избрани в общините от политическа партия Български демократичен център, са много млади хора.